Ще ви разкажа една истинска история. Тя се случва в Йерусалим, където един обикновен евреин Моше спечели от лотария $1 милион. Но той идея нямал как да опази тези пари, къде да ги инвестира и дори загубил сънят си. Бащата усетил, че се случва нещо, поговорили и тогава мъдрият баща го посъветвал. Моше, аз ще ти изпратя при един изключителен финансов консултант. Той е мой съученик. Аз му имам пълно доверие, защото той може и знае. Моше споделил с консултанта за спечеленият милион, колко му е важно да не загуби парите, би се радвал да има печалба, но би бил и щастлив, ако допринесе и малко за своята родина. Финансистът помислил, посмятал и се върнал при Моше. Моше, моето решение за теб е 15% от твоят милион инвестирай в застраховки живот. Там парите са сигурни, ще имаш и защити. 45% инвестирай в недвижимо имущество. Хубава инвестиция, ще бъдеш доволен. 30% инвестирай в акции. Тук ще имаш и печалба, особено дългосрочно. И не съм забравил, 10% ще инвестираме за нашата родина. Тази история ми е разказана от мой клиент, изключителен инвеститор, е споделена от негови партньори, евреи, след подписване на мащабен проект. Проектът е дългосрочно успешен, а Моше е здрав, щастлив и богат. А вие познавате ли такива добри финансови консултанти, които можете да препоръчате?